Здравейте, Вокси от Сурия, съм Кики, това е нова поредица на Майнкрафт. Майнкрафт Let's Build. И някои от вас може би ще се чудят откъде ми хрумна. Ами с един пич си говорихме по скайпа и го питах на какво ще яко да снимам и той каза Майнкрафт Let's Build и... И аз казах, що па не? Не строя чак па толкова зле. И за първи епизод строя къща 3 на 3. Съвсем малка. Ще строя от такива материали. Стон брикове, такова черното преработено дърво и по-светлото, обикновеното. Ако искате сида, ще ви го дам. Ще изпаваме някъде там в джунглата. Нека почвам. Значи по-да искам да е от така простия. Сега ми трябва врата. Да, всъщност така. Оп. Така. И стъкло ми трябва. Ще има прозорец. И голстон. Не, тук. Така. Така ще спомена, че в момента си е мислила, не съм я строил вече, абсолютно същото. На момента си я мисля, и само да направя стените ви, какво ще се получи. Някаква квадратна дупка. Че тази ще направим е така. И тук един торч. Така, сега не трябва да... Такива слабове, черни, тъмни, не черни. Те са кафяви. Сега. Тука, нали ще изглежда добре, ако е така? Не. Ако направя така... Може би... не. И може би... Всъщност е така. Хоп, тук е така. Дали изглежда добре? Не знам. Изглежда тъпичко, затова тук може би ще сложа така. Тук просто така. Добре, покрива да го речем, че е готов. Обаче тук отзад нещо не ми харесва. Яйца. Хоп, хоп. Така. После... Тук задължително ще има прозорец. Така се каже. Да видим как ще изглежда така. Тук тая част изглежда квадратна някаква. Хоп! Ако направя така. Хм.
Там про дым. Ага. Только может быть слабо вообще с форштраутом. Это кил. Хоп-хоп. Так, гусорин, это такая сейчас гляжу тапочку. А мы не начнем. Три атака. И... может быть... така. Тук такие... да не, а к сложим така. Станет топ. Купак направит така. Да, бив, но... Само махнем нещо. Нещо не ме кефи. Нещо липсва. Или всъщност... кажете дали външния вид ви кефи. Все пак да продължаваме. Мисля да е на... три подземни етажа, така да се каже. Тъй като къща 3 на 3 стените не трябва да ги барам, защото иначе ще стане 5 на 5. Ако не вкарвам някакви детайли. Така че... първо, пода. Такова дърво пода и сега... тук правим така. Упс. Е така. И сега... взимаме стълба. Правя така и сега лягуми трябваме. Да речем тук леглото, даже телевизор ще сложим. Което не е чак толкова необходимо, но все пак. Тъй като отгоре имаме глобстол, може да сложим и един чест. Ето може да се отваря. Са картина. Ако можете да ми предложите някакъв билдърски текстур, пак ще е доста добре. Ага. Тук ще е добре едно така. И... така, взимаме това. Взимаме... не мога да усетим какво... как беше. Не мога да усетя. Съксия, съксия. И продължаваме... с долния етаж. Да, тук ще ми трябва... тук ще бъде нещо като работилница. Чуд къде ще слиза от тук. Така. Печки ми трябват. Те ще бъдат така. Само да опростя на тече. Тук може да сложим голстол. Така. Взимаме един слаб. Не, всъщност дървен. А, баш. Така, и отгоре какво може да сложиме? Да видим един ендър чест, ще бъде добре. Може да се отваря, може. Тук. Пак ще сложим едно така, този път обаче един енвил ще бъде доста добре. Все пак е работилница. Ние само да оправим пода. Упс. Така. Тук ще слиза на последното подземие.
което мисля да е нещо като офис, има бюро, такива работи. Знам, че за така малка къща не е чак толкова необходимо такова нещо, но все пак няма какво да сложа друго. Тъй като е последния етаж, какво да мога да направим от друг вид материал. Като например кварц. Един. Да, не е лошо. Бюрото ще бъде от... Не, всъщност... Креслото така... Ще бъде от... такива... бели стълби. Сега много направя така. И сега се чуете защо са такива, защото те могат е така слагат и изглеждат по-готино за мене. Например, ако е табела... Не, ще сложим тука. Обаче тук няма да може да сложим. Затова. Сега бюрото. Правим така. Хоп, хоп. И сега релси ми трябва за клавиатурата се едно. Сега стигна се чуете как да преметим. Предпом повечето от вас да знаят да правя така и. Окей. Си изчистим вътре. Ой, помежду другото съм купен Майнкрафт вече. За малко ще ви покажа скина ми. Така. Ще сложим... Уне. Не бе. Ех, значи... Така. Друго нещо. И отгоре да речем някакви рафтове. Уш-уш. Упс. Така. Така. И така. Може да добавим малко така природа, така се каже. Трапдорове ми трябват. Правим така. Ай, има тук, не знам това дали ще се задържи. Както гледам, да. Сега да, ето. Растение тук, може да добавим даже още растение. Речеме... Трева дали ще става? Не. Тогава е такова. Борче. Мисля, че стане че стана добре. Къща, ами... Това е. Сега, да видим какво сме направили през целия епизод. Той е нощ. Упс. Ай, за малко детайли. Може да добавим. Нали, говоря за самата къща, тя е 3 на 3. А вече природата отвънка не се включва. Значи, като цяло... Да, да ви покажа скина. Ето го. Отзад има... логото на Nike. Ето го отпреда. Това ми е скина. И спиш така. Знаете. И все пак да добавя малко природа отвън. Ако ли направих ден, бе? Ех, значи. Ей, така. Хоп. Малко природа. Сега ще добавя и малко дървета. Обаче големи дървета. Само да намеря обсидиан. И торчовки. Да речем едно дърво е тук. Дървото се пада тук. Сега просто бъмил. И да, имаме късмет и стана голямо. От... За малко време, защото по някакъв път стават бъгави и стават някакви никакви. Хоп! И каква малка къщичка. Тук може да се направи надолу за пристанище.
И да, благодаря ти гледахте, това беше първи епизод на Minecraft Let's Build, къща 3 на 3, предлагайте долу в коментарите какви други къщи. Даже това мога да го направя, но не, всъщност не мога. Не мислях, че мога да го направя от коблестоне, ама не мога. И сега, благодаря, че гледахте, коментирайте, оценявайте, предлагайте дори какви къщи искате да видите как ги строя. Няма значение какви са, може да дават определени размери, може просто да кажа каква искате да видите и сега. Аре, до следващия клип.